Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Ние от парламентарната група на „Движение за права и свободи“ ще подкрепим удължаването на срока за работа на Временната анкетна комисия, като съображенията ни са такива, каквито бяха представени и от колегата Ибрямов преди малко, и аз ще допълня тук, ще кажа още някои наши съображения, поради които бихме искали да продължи работа на Временната анкетна комисия, която бе сформирана, с оглед на това действително да се изясни цялостната обективна ситуация и ние да подходим коректно на висотата на отговорности, такива, каквито би следвало да имаме, с оглед на тази изключително чувствителна тема и ситуация, в която се намират хората в регионите, където бяха установени отклонения от нормите, няма да ги повтарям, по отношение на урана и на алфа-активност. Първото ни съображение е, че за съжаление до този етап не са получени цялостно документацията, която беше изискана при старта на работа на тази комисия от компетентните органи, както на централно национално ниво, така и от регионалните структури на съответните министерства. Освен това, липсата на цялостната информация не позволява на членовете на комисията да извършват обстоен ефективен анализ и съответно заключение и съответни предписания, каквито цели си поставихме пред нас, с оглед на преодоляване на ситуацията, в която се намират нашите съграждани, които живеят в тези региони. В началото, когато имахме дискусия и дебати тук в пленарна зала, ние посочихме, че добре да има координация между съответните компетентни органи. За съжаление, от работата, която се установява, че не е свършена, се вижда, че междуведомствената работна група не функционира и ние на последното заседание на комисията се обърнахме към Министерски съвет да се възстанови работа на междуведомствената работна група. Това е изключително важно, затова защото първо, нека да ни се предостави на всички нас, народните представители, членовете на тази комисия и документацията, информацията, която касае с оглед на последните и с оглед на последните изследвания, които се провеждат. И разбрахме от представителите на съответните компетентни органи, че тази информация не е финализирана, изследванията не са с окончателни резултати, очакваме резултатите. От всичко това, което изброявам, е видно, че е необходимо тази документация и респективна информация да бъде налична, да я получим, на базата на която да се анализира, да се вземат съответните решения, да има адекватни мерки и действия. И действително трябва да се анализира всичко това, да се дадат предписанията, за да можем да бъдем коректни към нашите съграждани в тези региони. Пък и такава проверка беше разпоредена и от прокуратурата. Такова предложение имахме и ние. Във всички други останали региони нека да се изследват, ако има отклонения от нормите по отношение на питейната вода, да се вземат превантивно мерки. Така че с оглед на тези съображения ние предлагаме работата на Временната анкетна комисия да бъде удължена до 3 месеца, но апелираме всички компетентни органи действително да подходят отговорно и да дадат необходимата документация и информация на членовете на комисията, а след това и на всички народни представители, така че да вземем една обективна и коректна позиция с голяма загриженост за нашите съграждани, които са не само от региона на Хасково и там, където това е необходимо. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Чакъров. Реплики?